Здравейте, хора! Днеска правиме хубаво видео. Обещах ви нещо. И аз съм Стефи Мария. Аз съм Стефания Живкова. Знаете, искаме да направим интересно видео. За да Да ви се е гримираме. готино за вас. Да се гримирам. Добре. Сега че започваме. Чакайте още няколко минути. И почваме да се гримираме. и не на канал се абонирайте канала и локабанката. Стефи Мариева на български. Абонирайте се на канала ми. И ето занесохме куфара с гримировки. И сега дано да ви е интересно, когато ще се гримираме. Но И ето ги гримировките. Нутела. Така, нека да започваме с... Айде спешно. Мале. Добре, нека да започваме. Да се мажа. Така те постигнаха в това. Съм до школа. Си учите. Аз знам с какво. С това аз го правя. Само правиме. Добре, ден. Сега искам да ми стане хубаво на очите. И тук се мазах. Много крем имам. И фой на теб. Ей! И фой на теб. И какво си го хапих. И Ти уред. много си служи. Поне крем. Ти докато ще се правиш, аз ще се ядем. Пусни шоколада, не се яде като правиш видеоклип. Или пък като се гримираш. Заповядай. Нека да затваряме това. Добре, сега какво да взимаме? Взимам. За ръце, когато се биеш ръцете. Това. Маска за лице. Черно. Да, О, никога няма да си сложа. това рето си го слагам. Значи, чакай първи да си слагам. Ти си слагам с цервила да видя как че ми стои. И ти дали зачервил? Какво си направи? Добре, чакай сега, че го правя. Аз няма да се правим за червил. И ще видя дали ти ще си го хубава. Не, да, имам нещо в лицето. Чакай да се види в голяма бутилка. И след малко.
Тъй око ми стои добре. Моля? Не е добре. Да. За мен е добре, но за тебе не. Мале, ма прави сенки, вече няма. Криеш ми лицето. Ти се правим с чевил. Надежда. Ама аз се мазах крем. Не се маза в очите крем. А ти как се маза? Аз се мазах, като се мазах лицето. Стоим. Сега. Дайте да видим. Не е хубаво. Чакай да се вижда малко. Сега след малко аз идвам. Бягам за малко. То ли пен? Сега е по-светло и по-хубаво. Сега мисля да си слагам ето този червил. Чакайте дали първи е хубаво. Това не е хубаво. Добре, първи си слагам това какво прави с пауза. И намазах се малко ето от тоя. Сега искам малко ето от тоя. Къде ето тоя да се мажа малко ето тук. Ето ми. Ето. Готово. Да, искам да те мажа като мене от тук. Ти ще сме същи. А лична линия? На лична линия се стоя. Аз първо ще се слагам такова спирала. Ето виж. Какво направиш? Не се да се види от това огледалото. Къде си бе, Митко, движи, нямам... И сега ще направя лична линия. И ти си Аз вече си направих това. Малко тъмно личната ми, ама сега ще оправя с спирала. Не, аз. Какво? Аз ще се оправя. Аз на мен казвам спирала да я учете още малко. Добре, ма дай. Ами сме само Софиянки си курвес. По принцип, има глас. Малко. Ето и тук много хубаво ми стана и ще направя малко и с черно, с спирала. Еми, ето сега ще направя с черна малко. Заповядай, нали искаше да се мажеш? Добре, сега... Защото видя, че Защо не ми каза, ма? Не бе, чакай Ще бе, пим. така бе. Да помня ми Какво някакво това, бе? по-пет на телефон. Нутела. Гаджето ти да говори, но те не... Ето, пращам ти. И че... Джойто ми го праща на мен и аз го Добре. четем. Почваме. Айде го това прати се. Дай му. Може да взимаш. Това е за устните. Ама много блестяш. Добре. Чакай сега, че се трябва червилото, за да може да си слагам първо за устни и оттам такова. И сега искам да... Искам аз да и направим. Нещо, Ники, наш си, чаоба. Добре, ево на тук. Сега Ники, пусна виж какво ще само шоколадка. вичето. Ники, пухнах си жалба от тебе. И Звездна, и Борислав, Добре, и Врачети. Чакай, че Шеф и оправя и баща че му. сливам. Ето как направих линията
Сега чело, черта, още малко с... Чакай сега, чакай, той как може, Спиралом. виж? Той точно, Коро, защо трябва да го прекара? Хареса с спиралата. Той И, утре и изпи всичко и направи пак същата, както си беше. И сега изтрих аз червилото и ти си слагам молив. добре, И после като ще той, слагам такова. като има той коло, А сега аз станах, дай. Чакай, ама друго искам при тебе, ела ме взимай, а не да отива у магистрала, аз Песов. добре. Ой си Сега добре, искам да се ой си мажа добре, червило. Къде е Борислави си червилото? добре. Ой, той е канапа за щави му е Не го Бориславе. гледам. Те, Добре, ой. сега мажи се. Знаеш сега как правим делото да стане? Борислав е такси, друго нищо. Ама то така е да го прилича, той само я Така кара, става той нищо майче. повече, той участва примерно в това, Ето къде виж седи при какво ми мен. написа момичето сега. Да бе, Не, друго момичето да виж какво ми написа. Ако иска Коро да се Тук оправи нещата, нищо трябва да не му ми пари да става. хвърля. Я чакай. Калфа, Ето най-лошият направи полицай, си и ето то прибира. блести. И Калфа. сега че слагам. Аз ще си слагам. Добре. Нека да ми От направи тая квартала. лична. То иди къде? На кое ръце? Боли ме. Това. Ама казахме на него, те си бачки си тук, какво се правиш на Аз ще я мажа нея червило. Тук влиза, там излиза. Другия път няма да му изпасим гашите. Другия път ще го пускам и него вътре. Вече, вече познаех, епити и Вероника, епити и нашите. Аре, викаме, не може да викам на дълж петък да ме вземеш другата седмица за коме за Чакай още. прива. Ало. Направи ми личната. Сега трябва да ти мажа Обадих за червило. една квартира. И ето моите вече. Не, аз, жена ми и майка ми. Добре. Сега трябва пак да повтарям. Линията ми не е добре. Како май ти не знаеш да правиш много. Еми,